Ако ти искаш да станеш майка колкото се може по-скоро, това видео е за теб. Първо, предлагам ти да влезеш в ролята на майка. Тоест, ти не си бременна, обаче се опитваш да го направиш като че ли си актриса, която влиза в роля. За да стане това нещо, има специален подход в актьорското майсторство, който ще споделя с теб накратко. Първата стъпка е да си представиш, че наистина си майка, т.е. имаш детето, което искаш и то е около теб. И ти започваш да усещаш, че животът ти е различен. Виждаш как неща, които преди си смятал за супер спешни, да отговориш на този имейл, да върнеш обратен отговор на това съобщение и всякакви други неща, които може да са по-големи, защото всъщност не са спешни. Сънят се превръща за теб като нещо по-ценно от злато. Тоест, ти осъзнаваш, че това е основата на твоето оцеляване. И когато детето започне да спи, започваш да спиш и ти, за да може детето да не спи повече от теб и да няма някой, който да е недоспал. По принцип, да си родител е уникално преживяване и нищо не може да подготви за него. Така че, каквото и да си говорим, това е истината, но ще ти помогнат добри навици, като добра организация на времето и добро хранене.